На следващата страница добавих игра на Монополи. Като малък обичах да играя, наскоро осъзнах, че изобщо не съм преставал. Здравейте, приятели! Аз съм Анелия. Добре дошли в моя канал. В Инстаграм забелязах, че част от вас се интересуват от книгите, които чета и им е много интересно дали ще ги препоръчам или не. Затова в това видео ще ви разкажа за една от най-страхотните книги, които четох. Това е Ричард Брансън и бизнес отвъд ограниченията. Не просто ще ви разкажа за книгата, ще ви споделя 10 урока, които научих от нея, но преди да започна искам да ви кажа, че прочитането на тази книга, изобщо тази книга дойде в моя живот точно в момент, в който имах нужда от нея и от това, което щях да прочета вътре. Както знаете, може би учителя идва тогава, когато ученика е готов. И понякога учител може да ти бъде човек като Брансън, без дори да го познаваш, или човек като Дейл Карнеги, или човек като Робърт Киосаки. Просто трябва да оставиш съзнанието си отворено, за да получиш урока и да си способен веднага да предприемеш действие, щом получиш урока. Аз започнах да чета Бизнес отвъд ограниченията някъде през ранна пролет. Някъде точно по това време ситуацията в нашия бизнес много беше започнала да се променя. Имах нужда от ментор, имах нужда от някой, който да ми каже: Ани, направи това нещо, това ще проработи. Нямах такъв жив физически човек в моето обкръжение или в живота ми и затова търсих помощ от книгите. Единия от моите ментори всъщност беше Ричард Брансън и нещата, които сподели той с мен чрез неговата книга, всъщност ми помогнаха да внеса заедно с Деси някои големи промени в нашия бизнес, които отчетоха и най-голямата разлика в начина, по който работихме преди, начина, по който работим сега, и всъщност те ни помогнаха да се прехвърлим от ниво фриленс. Аз съм добра в това, което правя, изпълнявам го, намирам още хора като себе си, обучавам, заедно изпълняваме към ниво бизнес. Аз имам визията, аз имам една различна роля, търся хора, които са добри в своето си нещо, за да можем заедно отново да направим нещо, което е много добро. Всъщност това е вече реален бизнес, който не е фриленс, а той е на път да стане нещо друго. И нека да започваме с уроците, които Ричард Брансън ми преподаде лично на мен. Тоест това са моите 10 урока, които аз изтеглих от книгата Бизнес отвъд ограниченията. Първото нещо, което научих от Брансън, беше да намериш най-добрите хора и да им дадеш свобода. Да не мислиш, че ти си единствения умен в залата. Напротив, ако смяташ, че си единствения умен, значи си единствения най-глупав в залата. Има хора, които имат уникални таланти, уникални дарби и твоята роля като човек, който иска да направи бизнес, е да намериш тези уникални хора и да им дадеш свободата да изразят себе си. Урок номер 2 – да стимулираш предприемачеството в екипа. Ако си тръгнал да правиш бизнес и вярваш, че ти си единствения предприемач в цялата организация като начин на мислене и действия, значи си в голяма заблуда. Ние хората сами по себе си се раждаме предприемачи и във всеки от нас, независимо дали иска да направи собствен бизнес или иска да бъде част от друг екип, лежи предприемачеството. И всеки от нас може да изрази това предприемачество по най-добрия начин според ситуацията, в която се намира, ако това му е позволено да се направи. Урока от Брансън беше точно да позволя на хората около мен да изразят своето предприемачество, да чуя идеите на другите хора и да кажа: да, може да има и още някой прав, който не съм аз, и може би този някой има много по-добра идея от тази, която имам аз. Нека да чуя, нека остана с отворено съзнание, за да чуя и да възприема. Урок номер 3. Да следваш сърцето си, да вярваш в себе си, но да бъдеш предпазлив. Не можеш и не бива да се хвърляш с вързани очи в предизвикателствата. Хубаво е да знаеш къде сърцето ти иска да те отведе. Напълно, на 1100%, не на 100, да вярваш в себе си и в идеята си, но въпреки това да се оглеждаш за възможни опасности, защото има много такива по пътя. И според мен е единствено, ако следваш този път, вярваш в себе си, следваш сърцето си, но си предпазлив спрямо околната, обкръжаващата среда, тогава имаш потенциал да постигнеш наистина страхотни резултати. Урок номер 4 е нещо, което аз съм чувала и преди, и проумявам и се опитвам да правя
в моя си живот и в моя си бизнес е да правиш бизнеси, които помагат на хората и променят живота им. Защото бизнес от типа търговия можеш да направиш, разбира се, много бързо, сравнително лесно, и той ще си бъде точно с този размер тип търговия. Обаче направиш ли бизнес, който да променя живота на хората, ето тогава ще дойде ти наистина големите печалби за тебе. Урок номер 5 е да бъдеш иновативен в идеите си. Да иновираш може да не бъде само технологическа иновация. Ти можеш да иновираш начина, по който комуникираш със собствения си екип. Например, за мен лично моята голяма мисия в нашия бизнес е да намеря начин да създадем организация, в която хората да работят и да се чувстват щастливи и да получават адекватното за това заплащане, защото в България, според средните заплати, за мен, честно ви казвам, никой не получава адекватно на уменията си заплащане. Затова аз искам да създам такава организация, която в рамките на тази страна да плаща адекватни заплати на служителите си и тези хора да им осигуряваме среда за работа, за живот, в която те се чувстват щастливи. Това е моята лична иновация във всеки един от бизнесите, който искам да направя. И аз следвам тази цел и мисия в главата си. Урок номер 6 е много съществен и много важен. Да не се страхуваш, когато вярваш. Страха е само фикция. Много пъти съм казвала, той се намира в главите ни. И въпреки това, въпреки че аз го знам и си го повтарям постоянно, понякога също се страхувам, просто защото съм човек. Обаче, когато се оплашиш, когато страха навлезе в теб, имаш опция да му отдадеш от енергията и времето си или да отдадеш от енергията и времето си на другото нещо, от другата страна на везната, което е вярата. Ще инвестираш едно и също време, една и съща енергия, но крайният резултат ще бъде различен. И винаги, когато аз усетя, че се страхувам от нещо, аз си казвам, на тази страна на везната имам страх, на другата страна имам вяра. Къде аз искам да инвестирам моето време, емоция и енергия и кое ще бъде по-полезно за мен? И винаги избирам да вярвам, защото нямам полза от това да се страхувам. По-добре е да вярвам. Дори сега, когато ми казаха, че имам някакво петно на белия дроб, аз можех да се страхувам, че съм болна от хиляди неща. Това, което ми дойде на ум, е, че аз трябва да направя максимално много видеа, ако съм болна и ако имам малко време. Обаче избрах да вярвам, че аз съм напълно здрава, не отделих нито една минута да се страхувам за това какво може да ми се случи и тази вяра ми се отплати, защото аз действително се оказах напълно здрава за щастие и надявам се имам повече от един месец време, в което да правя видеа и да споделям опита си. Урок номер 7 е изключителен. Да мислиш за по-големи от теб неща и да инвестираш печалбата от бизнесите си в начинания, които променят човечеството. Такова негово начинание са компаниите, които намаляват нивата на отделяните вредни газове в атмосферата. Всъщност, той има авиокомпания, има железопътна компания, казва, че инвестира печалбата от тези компании в друг бизнес, който да работи за намаляване на вредните емисии в атмосферата. Страхотно е. И през цялото време да знаеш, че работиш за нещо, което е много по-голямо от тебе, на мене лично ми дава стимул всеки ден, дори когато нещата са много, много оплескани, ми дава стимул всеки ден да ставам и да си казвам, днеска ти трябва да направиш това, на което максимално си способна, за да придвижиш нещата напред. Защото да управляваш малка агенция, да работиш с малки клиенти, не е голямо. Обаче, да искаш да направиш съдържание, което ще стигне до вас, което ще предаде послание, което има шанс да промени вашия живот, след това да направиш обучение, което ще даде на хората възможността да имат среден стандарт на живот, за мен това е голямо. За мен това е много по-голямо от мен, от собствения ми живот. И аз вярвам страшно много в това. Аз вярвам в нашия народ и аз вярвам, че ние можем много. Следващият урок, номер 8, също е прекрасен. Да се научиш да си даваш ясна сметка къде си и какво можеш, да приемеш факта, че можеш всичко и освен това да се обградиш от хора, които също вярват, че могат всичко. Третата част от това нещо, да се обградиш с хора, които вярват, аз го направих още в самото начало. И от тогава имам прекрасни приятели, с които сме имали своите ups and downs, обаче
връзката между нас е изключително силна. Да вярваш, че можеш всичко, го вярвам отново на 1100%, защото ние всички идваме на Земята с еднакви дадености, еднакви способности. Изправени сме пред избори и съм виждала толкова много истории на деца в неравностойно положение, които започват своето си нещо и правят промяна. Видях едно момче, което изкачи връх шипка на ръцете си, защото нямаше крака. И е осиновено, доколкото си спомням това момче. Написах му съобщение във Фейсбук, за да му кажа: браво, пич, супер готино е това, което правиш. Той се занимаваше и с музика, освен това. И правеше и клипчета, в които да покаже на хората, че всеки може. Ако момчето, което е в физически неравностойно положение, има тази вяра и тази сила в себе си, защо ти да го нямаш? Защо аз да го нямам? Всички го имаме и аз напълно вярвам в това, че всеки от нас може, стига да иска и стига да е готов да инвестира време, енергия, ресурси в това, което е решил да прави. И да не забравя, че винаги има една по-голяма картинка от нас самите и че когато осигуриш базата на пирамидата на Маслоу, тогава вече започват да идват следващите неща. Тогава идва това да дадеш, преди да вземеш. И тогава идва едно много ценно самосъзнание за това, че аз искам за себе си, обаче аз искам да помогна и на другите. Аз не го искам само за себе си. И аз смятам, че точно в това е смисъла на човешките взаимоотношения и разковничето на решението на проблемите ни лежи отново там. Урок номер 9 е нещо, на което аз все още се уча. И затова може би и съм го записала. И той гласи това: да имаш смелостта да осъществиш идеите си, дори когато нямаш наличния ресурс. Аз през моята история, правенето на бизнес заедно с Деси, винаги съм го играла на сигурно и сме изчаквали, изработвали сме си ресурса преди да го инвестираме, за да не поемаме излишни рискове. Може би това е женския подход. Мъжкият подход е: виждам възможност някъде там в далечината. Виждам, че има ресурс някъде около мене. Събирам пъзела и картинката се получава. Докато при нас жените нещата с предприемачеството стоят по малко по-различен начин. Ние не смеем да поемем толкова рискове. Обаче, ако имаш идея, ако виждаш, че около тебе има хора, които могат да влязат в екипа ти, ако има инвеститор, който може да има парите, които ти трябват, какво те спира да осъществиш тази идея? Абсолютно нищо. Спирате страха в собствената ти глава, че нещо може да не стане. Ама то винаги нещо може да не стане. И с това съм си записала този урок, за да си напомням, че когато видя възможност, когато имам идея, която се валидира като потенциално добра, тогава аз трябва да грабна тази възможност и да я превърна в бизнес. Урок номер 10 е да играеш Монополи. На следващата страница добавих игра на Монополи. Като малък обичах да играя, наскоро осъзнах, че изобщо не съм преставал. Заложих хотелите си, за да запазя гара Юстън. Заложих къщите си, за да купя ютилитис. Вземам заеми от банката, за да плащам всичко. Продавам всичко, за да върна заема в банката. И всъщност това умение да вземеш от едното място, да инвестираш в другото и да използваш през цялото време капитала от банката е гениално според мене. Аз започвам бавно да се уча на това нещо с малки стъпки, защото мен родителите ми са ме научили никога да нямам кредити и никога да нямам задължения към никой. Само че бизнесът работи така, че не е лошо да вземеш кредит, ако искаш да инвестираш този кредит в актив. И този актив има потенциал да спечели много повече пари от тези, които са инвестирани. Т.е. да правиш пари с парите на другите. Това е и основна концепция в книгите на Киосаки. Така че, приятели, помислете как бихте могли да я приложите и вие. Това бяха моите 10 урока от Брансън. Със сигурност препоръчвам книгата, защото е страхотна. Аз я четох няколко месеца, може би, просто и се наслаждавах, дадох и достатъчно много време, мислих върху нея, писах в страни в дневника си по нея. И възможността чрез книгите и чрез обученията да се докоснеш до ума на хора, които са изградили огромни неща, благодарение на това, че са вярвали в себе си и са следвали пътя си, е невероятна. И аз вярвам напълно, че всеки от нас може да го направи.
Вярвам и във вас, че можете. С това намерете правилните за вас ментори, независимо дали са реални хора във вашия живот или са автори на книги или на обучения. Следвайте ги, ако имате възможност, задавайте им въпроси и смело вървете по пътя напред. Това е всичко от мен за това видео. Чао и до скоро!